Никой не ще мълча. Знаете ли, тук ще бъдат транспортирани елементите от паметника на съветска армия. Проклятието. От областната управа пък ни обясняват, че не могат да потвърдят или отрекат дали това е мястото заради мерки за сигурност. Питаме и жителите на селото. Съгласни ли са при тях да се съхраняват временно елементи от монумента? Не, не сме съгласни. Ние по принцип бяхме против този паметник. Като цяло, той е символ на